Връщаме се обратно. В студиото вече са Светомир Лазаров и Стефан Стефанов с изключително интересни виждания за кръга. Пак във формата един матч, който е днешната специална формула. Светомир, държа да кажа, защото отсъстваше предишния път, че твоя матч Лас Палмас победи, забравих кой. На гости на Соседат. На Соседат беше един от бисерите до сегашните ни издания. Така че летвата е дигната високо. Очаквам нещо много сериозно и днес. И ти предоставям цялата трибуна. Добър ден на зрителите. Ще продължа линията на Желю Станков и оставаме в Висшата лига на Англия. Един матч... Линията на Желю Станков винаги трябва да се продължава. Да, да. Вижда се, че е така. Може би съм доста нетърпелив, защото матч е първи в програмата на кръга. 14:45 в събота. Челси гостува на Астън Вила. Така, на пръв поглед ти би го нарекал криминален матч. Да. Така изглежда. Очакване. Но, даже би го пуснал в Интерпол. Да, за издирване, но на мен ми се струва, че този път ще има рекорд право в целта. Значи го виждам. Победа на Челси. Някога е право, някога бяга далече. Този път няма да избяга. Да. Победа за Челси и над 2 гола и половина в матча. На коефициент 2,50 в FBET. Стъпваш на тънък лед. Ледът е тънък, но пък няма да се пропука. Не само е тънък, но се цепи. Важно е, аз имам една така, следвам една линия, че когато обосновка, има обосновка, матчът трябва да се играе. Да чувам обосновката. Изхождаме от там, че за мен двойката в този двубой е безметежна. Нямам никакво съмнение, че Челси ще победи. Това ми е всъщност, защо отиваш на второ условие. В матча при положение, че си имаш хубава двойка, 1,57 и 1,60 дори в FBET. За да потърсим, за да изсилим коефициента. Ема то Челси... това засилването, някога да го обесилва. Челси вкарва, Челси допуска в последните 10 гостувания, 7 от тях. Ще ми позволиш да те подкрепя с една статистика. Челси в последните 5 мача има 3,6 на матч. Астън Вила има 2,8. Средно прави 3,2. По твоята логика, 2,5 се минава без проблеми. Това, което е необходимо на тебе. Така, това е матч, в който трябва да влизат голове. Астън Вила вече е пътник, но е с нов треньор. Тръгна си гард. Сега тези футболисти не обичам... Когато се каже, не играят за нищо. Тези футболисти и на двата отбора играят за много. Те си играят за заплатите, те играят да останат в лятото в клуба, Челси защитава титлата. Астън Вила ще го има фактора нов треньор, който и да е световно известния Ерик Блек. Чакам големия специалист на английски футбол, който 3 дена не спа след победата на Германия срещу Англия да се произнесе. Спак си много сладко. Не знам. Много хубаво си поспак с 6 коефициент в 80-та минута за Англия. Много висок. 6 коефициент в 80-та минута, много добре заспах след този матч. Точно, понеже това дига силно пулса и затова казвам, че ти го подкрепям за Челси и Астън Вила. Двойката или втората условие? И двете условия, защото мисля, че Астън Вила ще играе малко по-разкрепостено в този матч, ще вкара гол. Значи. Ако отиде на двойка, ще е над 2,5, това съм убеден. Един на 3. Аз съм убеден. Щом го казва човека, който не е спал 3 дена след гола на Дайер, значи приемаме. Добре, може за по-предпазливите, може победа за Челси и над 1,5 на 0,90. О, идеално. Да, ето, да измислихме. За и сега, да излезем от сферата на футбола, понеже предишния път ти в тениса просто показа, че явно трябва да те вземат като експерт към Мута или... АТП. И тогава бях към АТП. Да, към АТП беше, като да. Като АТП сега минавам към другите. Сега минавам към другите. Финала в Майами. Утре Кузнецова срещу Азаренка. Двубоя, който ще реши титлата в Майами. Да, но не е имало такъв съветски финал, така да кажем, защото да, е Белорус и Русия, но те са си като съветски финал. Да, не е имало наистина такъв финал, но и двете тенисистки стигнаха доста убедително до този финал. Разбира се, Кузнецова загуби по някой друг сет, но пък спечели срещу Серена Уилямс по пътя си. Азаренка пък няма загубен сет от началото на турнир, след като миналата седмица спечели другия голям турнир.
Да кажем, че една интересна статистика. От 2005 година нито една тенисистка не е печелила поредно от тези два турнира. Последно това го прави Ким Клайстер с залога, да кажем, преди да се обоснува. Да, разбира се. Над 19 гейма и половина ми е залога. 6-4 в лош вариант. Пак печелиме в този момент. Не смятам, че Азаренка ще има лесен финал. Определено Азаренка е големия фаворит в тази среща. Много трудно ще загуби двубоя, но смятам, че Кузнецова ще вземе сет, а ако не вземе сет, поне ще добута един от двата сета или до тайбрек, или до 5-7, което прави залога ни печеливш. Независимо, че тенис и футбола са различни планети, аз виждам паралели между Реал Мадрид, двойката на Реал Мадрид и двойката на Кузнецова, да ти кажа. Може да се струва, че ще има много голямо сбухване на 30-годишната Кузнецова за край на нейната кариера, защото този турнир той е малко под голям шлем, де-факто, тези турнири. В общи линии, да, те са точно под големия шлем. Тя до голям шлем трудно ще се докопа отново. Няма как, Азаренка ще се докопа, почти сигурно. Да. Така че за нея това е мача на живота и, а като старо куче, тя вероятно ще извади много силни аргументи, колкото и... А Азаренка не може да я смачка физически, защото Кузнецова също е много силна физически. Абсолютно, да. Тя го показа с Серина Уилиамс, печелейки втория и третия сет, с давайки 2-3 гейма на Серина Уилиамс, което е уникално. Да, но там имаше някакъв срив на Серина. Има срив, но спечели убедително срещу Бачински, което направи изключително стилен турнир. 2-0 сета, без да даде сет на Бачински на полуфинал, а Бачински направи изключителен турнир. В интерес на истината. И смятам, че Кузнецова няма, в никакъв случай няма да се даде без бой. Това ни е залог. Нали, сейфти като 1,80 коефициент. Да има истината, сравнително лесно, не лесно, не, също Кербер никога не сега е лесно, но полуфинала не беше толкова труден, колкото очаквахме на Азаренка. Да, може би матч и с Могуруса беше малко по-тежък, пак спечелен с 2-0, но доста по-драматично бе спечелен. И един въпрос, просто той е извън прогноза, тя е ясна на 19 гейма и половина за 1,85. Но мъжкият финал, където се очертава Джокович и кой? Или Кириус, или Нишикори. Да, да, Джокович, Нишикори да премеме. Мислиш ли, че Новак може да бъде... Трудно. Той изигра слабия си мъж вече на турнира. Да. Спечели го. А мислиш, че въобще Нишикори има шанс за да вземе сет? За сет може. За сет може, но гледайки предната седмица финала, където Джокович също имаше някои неубедителни сетове и разгромяването на Ролнич. Моята логика няма да се очуда сега да се стигне. Моята логика за този матч е много жестока победа за Джокович, защото Нишикори много мъчително. Първо трябва да видим дали ще победи на полуфинал. Джокович да победи Гофен. Не, говорим за Нишикори. С едно изречение от мене, Джокович 2014 година на полуфинал на US Open загуби именно от Нишикори. Нишикори игра финал с Чилич. Джокович това не го забравя. Да. Ако е срещу него, ще го помете. Да. Аз мисля, че ще бъде срещу Нишикори. Все пак Киргиос според мен се надхвърли. Благодаря ви, момчета. Имаме такива турнири, като Кириус играчи, ето нашия не можа да се силен матч, след това втория за малко, но не успя да победи Мумфис. Две силни прогнози дадахте, аз ще дам и няколко прогнози на хора, които ги няма в студиото. Гритиен, Ливърпул Тотнам над гол и половина, в него стил, 1.35. Динко Гоцев, който знаете, че е доста силен в ниските дивизии на Англия. Роч Дел, Донкастър, единица на 1.95. И колонката на Захари, към която винаги призовавам за повишено внимание и интерес. Легия Варшава, Легия Гданска, единица за 1.65. Интер Торино, единица за 1.85. И Касъм Паша, Бешикташ, двойка за 1.75. Около 5.50. Крайно време е Захари да кара всичко, както казваме, в серкмето. Прекъсваме за реклама. Чакайте ни отново след това.